Днес се зачудих какво прави успешните хора по-дисциплинирани, по-мотивирани и по-постоянни от мен. Изглежда, че правят всичко с такава лекота и дори удоволствие. И тогава се замислих какво ако просто обичат това, което всички останали смятаме за работа. Човекът, който обича да ходи, стига по-далеч от този, който жадува за дестинацията. Но как се заобичва процес на непрекъснато трудене и провали? Там е проблемът, защото няма как. Но и не е нужно, защото продуктивната работа не е задължително да е неприятна, както си мислим, а всъщност може да е частта от деня ни, която ни носи най-голяма наслада. Странно, нали? Защото ако се научим да харесваме именно това, което ни се струва трудно и неприятно, тогава то ще стане лесно и ще ни носи наслада. Така че целта ни трябва да бъде да се влюбим в процеса, а не в резултата. И ето как става това. Харесваме да правим главно нещата, в които сме добри, но ставаме добри в тях след като сме били слаби за известно време и въпреки това сме се подобрявали без да се отказваме. И именно това е моментът, в който е най-трудно и който аз наричам долината на отчаянието. Може да гледаш това видео, за да разбереш повече за какво говоря. Ако се справим с нея, успехът ни е гарантиран. Но в началото е супер трудно да преодолеем този период, когато още не сме опитни, нещата не ни се получават, а непрекъснато виждаме колко сме неспособни да се справим с проблемите. Виждаме цяла планина пред себе си и това ни подвежда да смятаме, че трябва да правим огромни стъпки, за да изкачим. Но не винаги най-бързият начин да постигнеш нещо е най-добрият и почти никога не е траен. Защото правейки големи стъпки рискуваме да се препънем, да се подхлъзнем или да се откажем по пътя, защото нямаме натрупан опит, а се опитваме да насилим успеха си. Заслепени сме от големите си цели и често забравяме да погледнем в краката си, да видим коя е следващата малка, но сигурна стъпка към успеха и да направим първо нея. И като направим, не само предотвратяваме провала и отказването, но и бавно, но с нестихваща мотивация продължаваме да вървим в правилната посока, защото правейки малки победи в началото, буквално се пристрастяваме към дейността. Като се замислих, това е и ловкият трик, който използват хазартът и видеоигри. Ако изпиташ печалба в началото, е много по-вероятно да продължиш да играеш дори ако вече не печелиш. Защото споменът от удоволствието, което ти е донесла печалбата, поддържа желанието ти да спечелиш отново. Така и с целите. Когато покоряваш малки, но важни цели, натрупваш инерция и желание за по-големи резултати. Следователно и напредъкът ти се увеличава. Ако ти трябва допълнителна мотивация, помни, че всички останали ще се откажат от целите си, защото искат да ги постигнат твърде бързо, а това е невъзможно. Но ние с теб вече знаем, че търпението и постоянството са критериите, които отмерват успех. Ако преодолеш пречките, които сам си поставяш с дългите рутини и трудните списъци с цели и задачи, и вместо това продължаваш бавно напред с малки стъпки всеки ден, ще израснеш като човек, който може да предприема и по-големи стъпки и да се движи по-бързо в бъдеще. Само не се отказвай и помни, че болката от бездействието ти ще бъде много по-силна в бъдеще, отколкото усилията, които полагаш в настоящето. А удовлетворението от добре свършената работа е по-силно от всяко повърхностно удоволствие. Бъди здрав!